И здравейте хора! Днеска сме в един сервер, който се казва Godcraft PvP. Тук при мен е админа. Задара. Чай да кажа това на YouTube. Аз им казах. Значи главно ще представим спане лаповете. Главно. Тук има крави. Тук има наковални. Има прасета и кокошки. И тук е enchanting table, който работи. Кой? Enchanting Table или не работи? Работи! Просто така. Значи имате Kickstarter, който ви дава... Я да ми кажеш през колко време можеш да взимаш Kickstarter? Чай, Kickstarter. 5 минути. Добре. Чай малко, то са променили май. Значи Kickstarter ви дава 32 дърво, стар cobblestone, 6 стон, такова не cobblestone, стон, един стар пазури, един каменен меч и 2 железни кирки. Спаун е доста удобен, нали? От не да брики. Красив е. Значи, първият лап е Drop Party. Евентите са от 7 часа вечерта. Да. Значи Drop Party има честове за евент. Значи може скоро да има евент. Там има легендарка или златна ябълка. Там не знам какво се прави, там е не знам какво се прави, там е джумпа и там е PvP евента. Какъв джумп бе? Там виждам едни такива диамантени бутушки. Чакай. Тъпо. Не, това е просто пиксел арт. Това са пиксел артове, не са лапове. Дали евенти. Аз сега правя ларп джумп. Добре. Ще го покажем. Още не съм усетнал. Добре. Лапент. Значи... Лапент, се е лапент. И да, тук и се биете. Само тук тази една линия от Bedrock, да знае, че от Bedrock, като започна нататък е PvP, като се прибира на сам не PvP. Какво казвам? Да има ограничен с Bedrock за PvP-то и не PvP-то. Чакай, окей. После сигурно ще ги доправя нещата. Да. Наш сървър не е много готов. Да, то сървъра беше временно спрян заради проблеми с хостинга и сега го пуснахме наново. Днес преди няколко часа отвори врати и още може да има някои бъгове, защото примерно още китовете не са готови. Чакай малко, това Darkfist май ми е приятел. Не знам. Значи... Сега ще покажа текстура пака ми, да не се чуете, да ми спаните по коментарите. Ето го текстура пака ми. Просто го показвам, защото да не се чуете. Аз да направя ден. Да, какво ще е ден. То се би. Следващата лапа е PvP евент. Ендърман би! Ендърман би! И се телепортира. Да пита Ендърман, бе! Чакай, тъпо как се пишеш суперкрафтър? Ето ги Ендърманите бият ма! Чакай. Бътчър. Чакай. Тъпо хер. Аз ще телепортирам. Добре. Малко сад от Ендърмани. Чай Kickstarter. Тя айтемите направо. Добре. Аз ще да правя джумпа. Добре. Ти показвай там ендайтес. Сега отивам в PvP евент, да покажа.
че не успя да го покажа за тъпите ендермани. Добре. Ивента не мога да го покажа. Ето колко се вижда. То само на Изчакай, аз и сега ще телепортирам. Добре. Секунда. War PvP event. True. Опс. Така. Сега ще телепортираме ето тук. Тъпахир Суперкрафтер. Ето, това е PvP евента. Да. Ето. Сега няма да показвам цялото, защото ще стане видеоклипа дълго време и... Да, той си голям. Да. PvP евент. Само много малко ще покажа. Значи общо заето сняг. Да, има повече сняг. Да. Значи следващия лап е лап SMS. Той мисля, че беше в Енда. Не знам. Да, в Енда е, защото без заради самия лап ми показва, че е в Енда. Добре. Значи, сме на ранка е Hero. Новите команди са MC, Feed и Back. Ето тук пише нещо, ще го почита. Ако искате да пратите SMS или да си закупите айтеми, пишете на Skype 00027. Мите или ранка се дава след като се види, че сте пратили SMS. Да, тук ти довършваш ли лап джумпа? Ами аз сега го правя. Добре, ще им телепортираш да го показва как го правиш. Окей, той е малко глупав за сега. В смисъл, сега го направих тъй, че да не се спамват мобове. После ще го дооправям. Ето, Добре. ето тук почва. Да, тук. Това е така се ми дава, виж, Да. отстрани. Ето така, виж. Добре, сега няма да го минавам, защото ще стане ви клипа много дълъг. Значи ето го джумпа малко лесничък е. Еми знам, в смисъл аз го направих заради някои хора, дето не могат да скачат. Да. И това беше клипът. Ти ли то? Еми, първият епизод само ще покажем сървъра, втория епизод. Значи, Добре. Айде. Чао от мене, чакай. Кажете бубън на YouTube. и аз ще кажа. И да, това беше от нас и чао.